Трета седмица избените помещения в сградата на улица Иван Богоров, 37 в Бургас, се пълнят с гореща вода. В помещенията влагата е като в сауна. Стените са необичайно топли, а по подовете се образуват локви, оплакаха се пред скат обитателите на сградата. От началото на ноември те са сигнализирали институциите, които биха могли да имат отношение към проблема – ВИК и топлофикация. Никой не обръща внимание. Идват, казват, ние наша работа и заминават. Следващия ден, пак същата работа, ние наша работа заминават. Дораха и ни специалисти от ВИК-то. Пипнаха стената, наистина е топла. Някъде около 40 градуса. Тогава вече почнахме да подразбираме, че цялото наводнение, цялата кооперация е от топлофикация. Ние нямаме, това ни е абонатната, ние нямаме тук вързано нито топла вода, нито. И отвън. И отвън някъде избива и това всичко виждате, от основите всичко плува. И там го видяхте и тук го виждате. Това и никой не обръща внимание. Минава някъде тръбите за парното, които са връзката между останалите кооперации и топлофикация. И някои от отклоненията се е прекъснало и се е спукала тръба и там има течна топла вода, която влиза по стената и допълва нашата кооперация, нашите изби. Ето вижте плочките, да, снимайте ги, плочките са побелели, защото само там е топло и съхва почвата. Само това е. Тук всичко е обратен насип. То е копано и нахвърлено. И то е обратен насип, попива топлата вода и всичко се отива по стените. Сградата не ползва услугите на топлофикация, но има абонатна станция, до която е изведена тръба с топла вода. Ден след сигнала до телевизия СКАТ, от бургаската топлофикация все пак изпратиха авариен екип. От изкопа е видно, че има спукана тръба, а от водата, която се е събрала вътре, се вдига пара. Заради ремонта временно в района бе спряно парното. Тромави са институциите в България. Бавно се задействат, защото грижата за хората им е последната грижа, коментират на Иван Богоров 37, с надежда проблемът им най-накрая да бъде решен.